В днешното видео ще обсъдим една тема за създаване на съдържание в социалните мрежи за индустрията с недвижимото имущество. Ще обсъдим защо контент маркетинга е необходим инструмент в индустрията, основните видове съдържания, които ще бъдат ефективни, как ние създаваме ефективно съдържание, детайлно представяне на наш проект и често срещани грешки. Защо контент маркетинга е необходим инструмент в индустрията? Добрата презентация е едно от основните неща. Обикновено хората купуват имоти на база на първо впечатление, а качествените снимки и видеопрезентационни материали създават едно такова. Изграждането на доверие е също изключително важен елемент, като потенциалните ви клиенти искат да работят с фирми или агенции, които изглеждат професионално и надежно, а ефективното съдържание може да се умее да ви позиционира като фирма лидер в индустрията. Съкратен процес на продажба. Съдържанието всъщност може да отговори на много важни въпроси, като локации, удобства, цени и много други, които са от фундаментално значение още преди клиентът да се свърже с вас. А основните видове съдържание, които ще ви бъдат ефективни, са видеотурове на имоти. Чрез тях детайлно може да презентирате апартаменти, къщи или комплекси посредством късоформатни или дългоформатни видеоматериали. Точно този тип съдържание постига най-високи резултати в момента. 3D туровете са за проекти, които са в процес на строителство. Доста голяма част от веб дизайн агенциите предлагат 3D модели на всички апартаменти в сградите. Каруселите са също много добър вариант. Те представляват няколко сглобени снимки с послание, на които може да говорите за демографския растеж, достъпната локация и удобствата наоколо. Друг вариант за ефективно съдържание са клиентските истории и отзиви. Там може да споделите историите на хората, които са закупили имот във ваша жилищна кооперация или са закупили имот от вашата агенция, като това ще помогне на вашата аудитория да чувства доверие към вас. Снимките с високо качество са също доста добър вариант за презентиране на имотите, които продавате, като в тях може да покажете интериор, екстериор, градините на имота и инфраструктурата наоколо. А как ние създаваме ефективно съдържание? Нашият подход към този тип съдържание е комплексен и систематизиран, като започва още от началото. Първата стъпка е анализ. Пазара се анализира детайлно, за да установим какви са успешните практики на водещите фирми. След това, на база на това, разработваме стратегия, която е специализирана за 6 месеца и включва няколко вида съдържание – образователно, ангажиращо и продажбено, разпределено в платформите, в които са нашите потенциални клиенти. След като имаме ясен план за действие, създаваме сценариите по специализирана формула, която е донесла забележителни резултати за нашите клиенти. Тук ще споделяме необходимата информация, спрямо която купувачът ще купи даденият имот. Заснемането е следващата стъпка. Екипът ни се захваща с заснемането на материалите, като тук използваме висококачествена техника, тренирани рекламни лица, дрон оператори, а режисьорът следи за качественото изпълнение на продукцията, за да гарантираме изключителното качество. И постпродукцията е последният етап от нашата рекламна продукция, като монтажистите и едиторите придават финалните щрихи, като добавят необходимите елементи и се грижат съдържанието да бъде привлекателно за зрителите. А често срещаните грешки в контент маркетинга за недвижимите имоти са липса на естетика и креативност, например некачествени снимки или банални видеа, които отблъскват потенциалните ви клиенти, прекалено общо съдържание. Клиентите всъщност искат конкретика. Не идеален имот, а двустаен апартамент с изглед към Родопите. Липса на последователност. Нередовното публикуване кара хората да губят интерес. Игнориране на емоционалния аспект.
Имоти се купуват с емоция. Те трябва да дават чувството за дом, за уют и за комфорт. Съдържанието трябва да придаде тези емоции. И без призиви за действие, липсата на призив за действие може изцяло да смъкне ефективността на съдържанието, което публикувате. Например, един прост призив за действие: обадете се днес, за да получите оглед или консултация с наш експерт. А сега ще ви представя един от нашите проекти в тази индустрия, за да придобиете представа какъв е правилният и професионален подход. Изпълнявайки всичко от предишната страница за създаване на съдържание в тази индустрия, ние разработихме план и стратегия, които изпълнихме, и сега ще ви покажем няколко примера. Първият елемент беше да презентираме повърхностно комплексът, към който беше фокусирана рекламната продукция. Бихте ли живяли на тихо и спокойно място до река Марица, но същевременно близко до центъра и всичко нужно? Ако отговорът е да, Марица Тауърс ви предлага удобства на града, но същевременно и спокойствие. Комплексът разполага с луксозни общи части и голяма градина за отдих и разходки. Ние от Тармекс дадахме всичко от себе си, за да създадем един комплекс, който е на една ръка разстояние от всичко, но в същото време да осигурява спокойна среда. Последвайте ни, за да разберете. След това презентирахме няколко от предишните жилищни комплекси на фирмата, за да дадем контекст на аудиторията, защото за хората е важно да знаят какви са предишните проекти на инвеститора, дали са завършени, какво е качеството им и така нататък. Луксозен жилищен комплекс, който се намира на 1 минута от градската градина. Това е Diamond Town, който е един от предходните жилищни комплекси на Тарамекс. Комплекси се намират за тютюневите складове точно на 1 минута пеша от градската градина. Състои се от 4 секции и 6 жилищни етажа, като по средата на комплекса има пространство за отдих. Разполага с апартаменти. След това основната част от проекта бе разделена на две: материали, привличащи частни лица. Търсите място, където може да отглеждате спокойно вашите деца. Това е правилният избор. Марица Тауърс е създадена точно за това. Изградили сме детски площадки и около комплекса е обградено с зелена. Ние искаме вашите деца да имат едно щастливо детство, изпълнено с игри. Разгледайте профила ни, за да научите повече за нашия комплекс. И материали, привличащи инвеститори. Пловдив се е развил с изключително високи темпове в последното десетилетие. От индустриален и икономически до културен и демографски аспект, Пловдив е изключително перспективен град за инвестиране в недвижимо имущество. Ние от Тарамекс сме се погрижили да изградим перфектния инвестиционен комплекс точно на брега на Марица. Локацията му го прави перфектен както за млади семейства и двойки, така и за студенти и за ученици. До момента инвеститор изкупи една от 6 секции и се очаква да получи забележителна възвръщаемост. Свържете се с нас за повече информация и за персонализирана оферта. Създадохме няколко дълги YouTube видеа, които презентираха детайлно проекта, споделяйки всички необходими характеристики. Като заключение мога да кажа, че създаването на рекламно съдържание в индустрията с недвижимото имущество е един изключително важен елемент, дори е необходимост, за да сте успешни на този така или иначе пренаситен пазар. И точно за това има малък брой фирми и агенции, които се отличават на пазара и постигат значително по-добри резултати в сравнение с техните конкуренти. Както винаги, контактите и уебсайтът ни ще бъдат долу в описанието и при интерес може да се свържете с нас, за да ви разработим безплатна стратегия, която ще бъде оптимизирана за вашият бизнес. Довиждане!